Здравейте, вие сте с епизод 10 на подкаста С патрон в цевта. Мой гост днеска е Тони. Здравей. Приятно ми е. Приятно ми и на мен. Темата на подкаста, като продължение на един предишен наш епизод, може да се върнете назад в историята, е тренировки на сухо. В началото направихме бази на тренировките на сухо, на dry fire, а сега в днешния епизод ще обгърнеме 4 различни системи, които ни помагат да тренираме на сухо. Една от тях ни помага и да тренираме и на живо. Какво ще разгледаме? Тони, започни от твоя специалитет, любимия ти. Да, любимия ми в последно време е AceVR. Само искам една препратка да сложа преди да влезна към AceVR-а. Като цяло, нали, защо използваме такива системи или защо правим дори и суха тренировка. Идеята е да анализираме по-добре това, което правим, когато не сме на стрелбището, за да може да изолираме тези движения, да ги тренираме предварително, когато отидем на стрелбището, да ги изпълняваме по-добре. Защо днес ще говорим за системи, които ни помагат да правим по-добри анализи. А защо ни трябва тези по-добри анализи? Защото когато сме още в самото начало на кариерата си на стрелба, все още нямаме изградени навици или пък някакво усещане за това какво правим с оръжието. Особено ако говорим за стрелба на живо. Вече в по-напред, когато придобиеме опит, можем сами да четем изстрелите си, да виждаме как реагира мушката или как реагира бразомера и това да ни покаже дали стрел е бил добър, дали добре сме дръпнали спусъка. Но докато стигнем до този момент, е хубаво да има нещо допълнително, било то система или дори някой треньор, приятел, който да е с нас, който да ни каже, тук като че ли не направи този изстрел добре, айде сега да помислим какво точно не се случи, така че изстрела да не бъде правилен. Така. И сега ще влезем вече за системите, които ще говорим днес. Те са предназначени точно за това. Те са нашия приятел, който да ни казва, тук нещо не направи добре, обаче понеже ти беше доста стресиран от изстрела, примерно когато си на живо, или пък когато правим dry fire, понякога просто гоним скорост, особено в началото, не сме толкова аналитични в това, което правим. И не можем да видим, че сме направили нещо грешно и тези системи са там, за да ни кажат, знаеш ли, тук не направи нещата като хората, ето какво се случи. Ние лично намираме ползата в по-добрата обратна връзка, в по-добре структурираната даже понякога обратна връзка, в малко по-задълбочения анализ, какъвто дава, например, Мантиса. Той даже и без треньор може да ни даде някои насоки, които един треньор може да ти даде, или даже и треньор не може да ти ги даде, защото не ги е видял. Това може да бъде дори в помощи на треньора. Да, имаме по-добра показвайки аналитика. му движения и така нататък, които не винаги той може да види, бидейки зад оръжието, нали? Зад стрелеца всъщност. Така. Нека да започнем първо с, както Сашо каза, нещо, което последно време доста ме тормози. И аз го тормоза. Това е системата AceVR. Сега, накратко за системата, това е едно приложение, което работи с различни видове VR очила. В случая ние използваме MetaQuest 3, мисля, че беше. Да. Но може да работи с по-стари генерации. Това не е от самата система, това са стандартни MetaQuest очила, които може да закупите или може би вече имате, ако ползвате дронове или като цяло сте фенове на хай-тек технологията. AceVR създават приложение за тези очила, което ни въвежда в 3D света на стрелбата през това приложение. Но, за да бъде максимално реалистично, това, което те правят, създават този хендсет, така го наричате. Реално това е копия на пистолет, който приема контролера, който така или иначе идва с вашите MetaQuest очила. Това, което контролера е джойстика, трябва да го опростиме на... Джойстика, който идва с очилата, всъщност те идват два джойстика с очилата. Техният хендсет приема един от тези два джойстика и го свързва, реално хендсет или пистолета, с очилата, така че да е максимално интерактивно и да усещате реализма от приложението. Сега, хендсета са го направили доста добре. В интерес на истината, това са, предполагам, някакви отливки, които те правят. 3D принтирани отливки, не съм толкова натив в технологията, но с много добро качество. Да, тъй като всички извивки, дори накатка и така нататък на моделите, които те предлагат, са доста добре изпълнени. Като дори и тежестта, както и баланса на оръжието е запазен максимално.
така че когато го държите в ръката си, нямате усещането, че държите пластмасова играчка, а че държите оръжието, по което модел е направен. Това е един от плюсовете, нали, на системата, че доста добре са изпипали цялото нещо, като може би най-важното нещо, което са изпипали, е спусъка и усещането за преминаването през стената на спусъка, или нареченото брейкване, счупване на стената. Мога да кажа, че доста добре са го направили. Имаме позитивен ресет, усещаме го както би било в случая, това е Zigzauer P320, почти същия спусък до 90% като на стандартния ZIG 320 X5. Можем да правим смени напълнител, но нищо не пада отдолу. Идеята е само да активираме така, че да падне напълнителя, да тупнем отдолу и го отчита като презареждане. Тук аз искам само да покажа, значи като се натиска копчето на напълнителя и едно лошче натиска бутон на джойстика, така че той по този начин разбира, че се сменя пълнител и после може да симулирате взимане на пълнител от холдера и като го тупнете, той отново се заключва и разбира, че сте сменили пълнител. Да, като имате една тънкост, за да не се опитваме да геймнем играта, не може да направите от смяна на пълнител и веднага да тупнете. Трябва да има някакво време, което е по-реалистично. Пробвал съм го, да се опитам да натисна веднага да удара отдолу. Да я геймнеш. Да, не го отчита, трябва да мине, мисля, че там половин секунда или нещо от този сорт. Та дори и да си много бързо в презарежданията, но все пак да е реалистично, да ръката да отиде надолу и да се качи нагоре. Колко изстрела изстрелят и на Dry Fire с Ace? Мисля, че в рамките на първата седмица може би направих около 15 000. 15 000 изстрела. Да, това беше много стреляне. Виждате 15 000 изстрела, които по принцип тая система, аз бих казал, че тя увеличава обема на сухата тренировка. Ако обикновено ще правим суха между 15-20 минути само с таймер, пистолета и нашия кобур и колан, тук лесно можеш да отидеш на 30 минути, 1 час и така нататък. Да. Това е един от плюсовете, защото при много хора, особено в началото, сухата тренировка не е толкова интересна. И почваме да си намираме оправдания, както, нали, за всеки тип тренировка, когато започваш нещо, почваш да си търсиш оправдания, защо да не я правиш. И примерно трябва да слагам мишенки, да си разлепям по апартамента, жената ще ми се кара после като ги забравя и така нататък. Докато AceVR до някаква степен решава този проблем, защото сетъп е много прост. Просто слагаме очилата, взимаме контролера, влизаме в приложението и до 15 секунди ние вече имаме мишени сложени пред нас. Това е голям плюс, което те кара да правиш повече сухи тренировки. Другото, което прави, е, че самите сухи тренировки са много интерактивни. Нали? Вече не стреляш по едни определени мишени, които ти си поставил, а може да правиш различни дрилове, сценариите, дори и сцени. Сега, доста са дриловете и сцените, като ако имаме прилично разстояние в къщи, което аз примерно нямам, но има, ако има една 20 квадрата стая, която да е чиста, може да се правят абсолютно цели сцени. VR създава едни виртуални граници, които не ни позволяват да се разбием в някаква стена или в мебел и така нататък, и можем реално да правим движение. Но да кажем, дори в най-опростения вариант, просто 1 метър на 1 метър, да 1 квадратен метър ни трябва около нас и може да направим доста от тъй наречените дрилове статични, като преминаваме през различни мишени. Тук идва един от големите плюсове, нали, това, което аз усетих, че реално ми помогна. Всички знаем или може би не знаем, трябва зрението да води преди изстрела. Или можеш да стреляш толкова бързо, колкото бързо можеш да видиш следващата мишена. При AceVR, понеже имат толкова много различни типове мишени, с големи транзиции и така нататък, и понеже нямаме отката, като това може после да го броим като плюс или като минус, много помага с придвижването на очите, реално първо очите да водят, после оръжието да следва, и действително усетих забързване в транзициите, откакто почнах да ползваме AceVR. До това води може би 15 000 изстрела за една седмица. Тъй като при суха тренировка, когато я правиме по стандартния начин, 15-20 минути, може би 25, и честно казано почваме да се измаряме, докато тук, понеже всичко е толкова интерактивно, все пак е игра.
имаш екран пред очите си, всички знаем как екраните могат да те вглъбят. Да. Тук съм се усещал, че час по-късно целия в пот, буквално вир вода, ръцете ми треперят, но аз искам още и още. Да. И в един момент спираш просто, защото ръцете ти отказват. Зарибяващо е. Зарибяващо е. Точно така, това е думата. Между другото, помага ни доста в... Тук трябва да дадем кредит за това, че го имаме на Тошко Балинов от Пловдив, защото той ни го показа това нещо. Каза ни как и какво, даде ни насоки как да купиме. И съответно неговата фраза беше: внимавайте, защото много закача. Да, много закача. Да, точно така че ти точно между другото, жена ми те търси с цялото това щракане, много те обича, да знаеш. Да. Да, но действително той беше човек, който ни отвори за това нещо и от тогава доста го употребяваме. И той има своите лимитации. Нали? AceVR не е най-добрата система, която може да имаме. Няма да ни научи от нулата да бъдем най-добрите стрелци, но има определени моменти, където може да помогне много. Един от тях е това, че има много различни сцени с механизми. Много хора нямат достъп до стрелбища, примерно, където да имат механизми, пеперуди, свингъри, Мики Маус, попъри, бобери и така нататък. Камоли в къщи. В къщи, да. Но дори да ги имат на това стрелбище, всеки път, когато се отиде, нали, сетъпа на самите механизми е малко по-труден, забавя цялата тренировка. Нали, ако искаш да тренираш механизми, реално не можеш да стреляш толкова много, колкото ако тренираш по обикновени мишени, така да го наречем. AceVR решава проблема тук кардинално с това, че реално ти имаш всички механизми пред теб, които се ресетват за части от секундата. В момента, в който цъкнеш бутона, всичко се е ресетнало наново, няма нужда да ходиш да оправяш механизма. И това помага много, тъй като самото водене, това, което съм забелязал, е, че доста акуратно пистолета се движи в пространството, бързомера дори, въпреки че нямаме откат в самата игра. Оръжието има откат, виждаме точката какво прави на бързомера, виждаме когато клъвнеш с някой изстрел, като съответно ни помага и да водим движещи мишени. Да се учим на воденето на мишените. Друго нещо, което помага, е да оцелим тайминга. Нали, това е нещо, което вече като напредне малко повече, гониш тайминг. Примерно, след като активирам махалото, докато то се задвижи, мога ли да отстрелям тази мишена и след това да се върна на него. Това може да го направиш 30 пъти поредни на AceVR в рамките на 5 минути и да оцелиш точния тайминг и така да свикнеш с окей, при такъв тип махало, реално аз мога не само тази мишена, но и един метал да удари и тогава да отида на махалото. Знаеш на каква дистанция, колко изстрела, с какви преноси вече можеш да направиш преди махалото да ти е попаднало в точката за стрелба. Точно, в мъртва точка, там където да го удариш. Така че това също са реално изключително голяма помощ. Механизмите, може би за мен е най-големия плюс на тази система, точно да свикнеш да работиш с тайминг и механизми. И понеже говорихме за Тошко, се сетих, че системата, реално ние все едно сме на едно световно състезание, защото вътре има стрелци от цял свят. Да, и това е другото. Има система съответно за класиране и ти можеш да се видиш спрямо най-добрите къде си. Точно така. И ти, какво постигна? Аз това, което направих, аз получих една фиксация, понеже самия Ace, нали, оставяме ранкинга на страни, но самия Ace ти дава на резултата ти колко добър е бил. Като имаш различни нива, Silver, Gold, Platinum, най-високото съответно е Ace, нали, да си ас на сцената. И аз получих една фиксация, че на всички дрилове трябва да постигна Ace ниво. И имаше някои дрилове, които доста пъти ги минах, докато не хвана точния тайминг, точния старт, нали, така че да постигнеш Ace нивото. Ace какво значи? На какво отговаря всъщност? Да бъдеш ас на сцената. Нали? То буквално е в превод, както асовете са били в небето едно време, Втората световна война и първата, така и тук да станеш ас на тази сцена. Си в топ 1, 2, 3 на тези, които са стреляли най-добре, нали, най-бързо и с най-добри точки. Да, в топ света. Това ти показва, че си много добре. Сега вече като влезеш постигнеш Ace скора на тази сцена, можеш да погледнеш колко човека са били преди тебе и с колко всъщност, защото Ace реално е последното ниво, няма над него. И то е съответно доста обширно ниво. И имал съм сцени, където правя Ace и съм
10 или 12 на сцената. Има сцени, където правя Ace и съм 270. Има 269 човека преди мен, които също са постигнали Ace, но техният хит фактор е по-голям от моя. Ясно. Така че това, че си постигнал Ace, не е задължително така, че си от най-добрите, но е една добра индикация на нивото ти в момента на стрелба, транзиции и така нататък. Аз ти гледах от първите видеа. Значи хубавото тук е, че може да си запишете сесията, може да си запишете някакво минаване, може да го пуснете на голям телевизор или на компютъра, така че някой друг, който е с вас в стаята, да го види. И аз си спомням, че ти ми прати едни от първите ти видеа и си спомням, че наскоро ми прати едни от последните ти видеа и последните видеа изглеждаха направо космически, ти ги беше поснал даже, изглеждаха се едно са на забързано, а това е реално, ай сега видях преди да почнем тук, че това ти е реалната стрелба, наистина много дига скоростта. Да, така е. Действително скоростта на зрението главно, защото тук не борим откат. И това е нещо, което сега бих го отчел също и като недостатък. Тези дълги сесии, които правя, аз се усетих във времето, правиш една дълга сесия на Ace, защото искаш и тази сцена да еснеш, и тази сцена да еснеш и така нататък. И идва един момент, в който ти вече нямаш отчетност за хвата. Ръцете ти се омарят. Нещо, което при нормалната суха тренировка, нали, ние винаги гоним абсолютно аналитични сме, как си извадил, как си презентирал, колко добър ти е хвата, дали усилията на хвата са ти равни, нали, както би бил в live fire, на живо стрелбата. Докато при Ace с времето, нали, като минеш половин час, вече не мога да ги правиш тези неща, обаче ти продължаваш. Гониш скорост и съответно отпускаш ръцете и идва един момент, дето вече се получава спад в скиловете ти, защото просто вече нямаш отчетност за какво се случва с ръцете ти. И се измарят и сетивата най-вероятно. Измарят си и сетивата, да. Така че това е нещо, което трябва да внимаваме. Нали, трябва да държим тренировката така, че да ни бъде от максимално полза. В момента, в който видим, че да търсим тази отчетност от себе си, в момента, в който видим, че почвам да отпускам хвата, лявата ми ръка вече сдаде багажа и така нататък, по-добре да прекратим тренировката, въпреки че играта ни кара, закача и ни кара да влизаме още и още. Трябва да поспрем, за да можем да постигнем максимум от този тип тренировка. Това е един от недостатъците. Друг недостатък, който платформите бих казал е че за съжаление Ace все още нямат голямо портфолио от различни платформи на техните хендсети. И в случая, нали, ние правим тренировките с ZIG P320X5, въпреки че нито аз, нито Алекс стреляме с такъв пистолет. Това създава също някои минуси, защото примерно на това, което забелязах при ZIG и при оръжията, които ние използваме при Фениксите, че ъгъла на хвата не е същия. Да, и съответно, когато станеш, както показах малко по-рано, както Сашо спомена, някой път правим просто инстинктивна стрелба на такива бързи мишени и когато свикна прекалено много да прави инстинктивна стрелба с ZIG-а, после виждам, че пък ми куца презентацията с индексирането с Феникс. Но имаме тук предимство, че платформата на P320 влиза в нашите кубури и всъщност тук предимството е, че това ще влезе в кубур за 320, за КМР, за Shadow 2. Shadow 2 няма да влезе. Ще бъде, и съответно на Феникс кубурите. Така че горе-долу са взаимозаменяеми. Ние затова го избрахме. Реално избрахме хендсета ZIG P320, защото знаехме, че ще влезе в кубурите ни. Казвайки, нека първо да довършим. Нали, в момента мисля, че предлагат 4 или 5 платформи. Стакато, мисля, че наскоро излезнаха с... то не е Glock, ами е Shadow Systems, което е, нали, реплика, но друг тип Glock. ZIG и мисля, че е това за момента. Но хубавото е, че въпреки, че Ace не са направили толкова голямо портфолио, има доста aftermarket опции. Вече доста хора почнаха да правят добри принтове на различни други платформи, така че вече имаме Shadow 2 се намира, дори даже наскоро наш колега и съотборник направи за Phoenix. Така че излизат все повече и повече, но ние задължително трябва да купим един оригинален хендсет от Ace, защото покупката там е обвързана с приложението и абонамента за една година. Може би това, което не споменах в началото, е, че всъщност Ace VR върви с годишен абонамент. Помниш ли каква беше сумата?
Около $80. Може би нещо Да. такова, да. Не е много фрапантно с оглед на това, което ни предоставя, тъй като те постоянно работят и изкарват нови сцени и така нататък, така че заслужава си абонамента, но трябва да закупим абонамента и задължително трябва да закупим поне един хендсет от тях, по наш избор, какъвто те предлагат. Впоследствие може да си купим aftermarket хендсет, но трябва да мисля, че първият хендсет да го вземем от тях. Да. Не съм толкова фанати, тук точно може да помогне с той е доста по-навътре в нещата. Какво точно мисля, че някакви части се взимаха от оригиналния хендсет, за да ги сложиш на aftermarket, за да могат да работят, но няма да коментирам в продължение, защото не съм сигурен. Само джойстик. Да. Мисля, че да, може би имаше нещо, но не съм сигурен. Абонамента всъщност това, което е уникално, че вътре имаме сцени от състезания. Дали имаше 1000 сцени или малко повече? Има безброй количество сцени, които реално не могат да бъдат виртуално изстреляни за някакво късо време. Да. Има много дрилове от топ шутери. Ерик Грауфел е давал там дрилове и постоянно топ шутери или разни инструктори вкарват в системата нови дрилове, така че това нещо като база данни постоянно се обновява и не стреляш почти никое едно и също. Да, да. Нови упражнения, нови сцени дори, нали, както казахме, ако имаш сцени, да. място, можеш дори цели сцени да се правят с движения. Класифайери. Класифайери също на американски, USPSA. Има PSL, също, което е нова дивизия в щатите, също има и сцени от това. Така че доста се развива. Заслужава си абонамента, защото те постоянно вкарват нови неща. Съответно има го и гейминг факта, че вътре може да си купуваш различни оръжия. Нали, реално оръжието, което виждаме през екрана, може да слагаме различни бързомери, което до някаква степен ни помага, защото може да придобием и някакъв известен опит, въпреки че няма да бъде на 100%, не трябва да го вземе като чиста монета, с какво е да стреляш с един тип бързомер спрямо друг тип бързомер, по-голям прозорец, затворен бързомер. Имат доста добър избор портфолио от бързомери, така че реално може да придобим и някакъв визуален опит с различни системи. И като последно нещо, което бих казал като недостатък, защото, както казахме, системата е доста добра, но въпреки това няма до сега система, която да кажем, че най-добрата и абсолютно всичко ще подготви. Е това, че кобурите също не са много, които могат да я приемат. Ако стреляте с спид машина, нямате никакъв проблем. Ако стреляте с кобур, който е по-отворен, както случва се на Double Alpha кобурите, в долния край е добре, но ако кобура ви е по-затворен при някакъв стандартен кайдексов кобур, то тогава няма да може да използвате хендсета, защото самия контролер ще опира. Иначе всяка спид машина, която се фаща за скобата, реално може да се адаптира. Абсолютно, да. Да. Така че няма проблем, но те мисля, че извадиха и те някакви кобури, които са техни, самите Ace за техните хендсети, но в идеалния вариант бихме искали да използваме сетъпа, който имаме, който ползваме и на състезание. Да можеш да си ползваш твоите холдери и твоя кобур да е на същата позиция, така че максимално да максимизираш всичко, което взимаш от системата. Мисля, че с това горе-долу поизчерпахме. Мога още много да говоря, тъй като действително доста интерактивна система, интересна и така нататък. Има и още други дребни недостатъци там заради екрана. Примерно аз, това, което забелязвам, аз нося очила, понеже имам астигматизъм. Не мога да използвам системата с очилата, въпреки че самите мета очила са направени така, че да могат да можеш да ги носиш с очила, да се адаптират, но понеже моите са с много широки рамки, не мога и реално стрелям без очилата. Имаше реглаж на диоптера. Имаш реглаж на диоптера, да, но за астигматизма не е идеално. Това, което забелязвам, примерно след известно време така по-продължително ползване, че почва да ми товари малко очите, което е нормално, нали? Ти все пак имаш екран, който е много близко. Ти е много близко, да. Въпреки че дава тази дълбочина, дава 3D-то, дава голямо... Има усещане за 3D, не е най-доброто, но има усещане за 3D. Да. Примерно, не мога да определя дистанции, има едни такива дрилове, където можеш да си сложиш ти сам мишената да си построиш и да сложиш на различни дистанции. И примерно, когато е сложен на 25 метра, поглеждайки, не знаейки, че е на 25, аз не бих казал, че е на 25. Такива едни, но те са съвсем леки, освен че се смалява, да. Игра ли на зомбитата? Естествено. Добре, как беше усещането? При зомбитата, честно казвам, не съм играл много, защото аз повече го използвам за, малко съм такъв... Само за Dry Fire. Да, само за Dry Fire. Там
Зомбитата, защо, поне си говорим за това, на зомбитата на мене ми беше свръхреалистично. Усетих страх. Усетих, ти нали ги чуваш, той звука е 3D и нали ги чуваш, че примерно някой се приближава отзад, обръща се, той изведнъж е на 2 метра от тебе, там в тая бараката, и на мене това ми беше супер реалистично, макар, както ти казваш, нали, да не са близко тия екрана и няма дълбочина, но така е, да, 3D звука помага 3D със сигурност при зомбите. Така, че... Това е нещо, което аз не отчитам, защото когато стреляш на сцени, няма нужда да ти идва 3D звук, защото не очакваш нищо да е за теб. Да. И тия мишените играли на тях, където един дрон носи мишени. Да. И всъщност ти ги целиш и те падат, нали, метални мишени. Има интересно, то е доста интерактивно, не те вкарва в 3D света, реално ти виждаш всичко, което е около теб, околността, реално примерно стаята, и изведнъж почват да изкачат мишени от всякъде. И това го пробвах веднъж, беше доста интересно, защото някак си вкарва 3D, нали, виртуалния свят с реалния свят, изкачайки някакви мишени, падайки от тавана и виждаш твоята си стая, и то просто изкача мишени. Да. Това не съм го пробвал. И там беше интересно, че имаше шут и ноши от мишени, нали, трябва да следиш дали има оръжие мишената. Интересно беше, но през тези, честно казано, съм минал така доста леко, поведнъж 2 пъти най-много да съм ги играл. Дефенс сценарий, все едно. Да, малко така по-реалистичен за самоотбрана. Да ти работи мозъка, да не е точно, нали, виждам мишена, стрелям, ами по-скоро да е тази мишена за отстрелване или не. Има дори в CQB. Можеш там да влизаш през тази, стига да имаш място за движение, отварят ти вратите и така нататък. Супер. Има интересни неща, но при мен аз лично го използвам чисто за с една дума, това е мъст. Аз го препоръчвам с 2 ръце, ти най-вероятно с 3. Айде да скочим на следващото. Така, тук като следваща система имаме 2 системи на Mantis. Едното е X10 Elite, която всъщност, какво казахме, че е жироскоп, който отчита позиционирането на пистолета в пространството. Точно така. Да. Виждате, това е един малък модул, който няма лазер, не излиза нищо, който се слага на пикатини релсета. Това е вариант 1, в който може да го сложим на пикатини и имаме една опция да го сложим отдолу напълнителя. Сега, ако искаме да ползваме същия кубур, е много полезно да бъде отдолу напълнителя, защото ако не сме с спид машина, ако сме с затворен кайдекс или някакъв подобен кубур, реално трябва да е или адаптиран за фенер, или съответно няма да може да го побереме с това нещо. Тази система ние сме я кръстили като и активна, и пасивна, защото може да я ползваме за dry fire и съответно може да я използваме и на стрелбището да стреляме. Какво прави тя? Има апликация, която ни анализира изстрела, анализира какво е било поведението на пистолета след изстрел, прицелването, всички тези движения ги хваща и примерно ако направите 10 изстрела или повече, след това на апликацията всеки изстрел може да се анализира. Идва в един комплект с една такава кутийка, имаме един адаптор за дълго оръжие, може да сложи на шотгън, на арка и общо взето е много минималистично с дълъг живот на батерията. Като интересна е следващата генерация на Mantis, мисля, че това е нещо, което излезе след време. Значи тук имаме вече различна концепция. Това е Mantis Laser. Тук имаме мишени. И мишените всъщност, сега ще ви ги покажа, защото са интересни, има за всички вкусове, за всички приложения, дотове, има форми, може да си играете на числа, тук има нещо като дартс, виж го това, какво е готино. Дартборд. Има по-дефенс мишени, самозащита, класически лица, заложници, общо взето има мишени за всякакви вкусове. И как работи това? Значи вече комплектът е малко по-пълен. Имаме тринога, на която може да сложим телефона. Най-полезното, което сме открили, че с тази система е хубаво да се сложи телефона някъде на височината, на която стреляте, на която в идеалния случай е пистолета, за да може лесно да го манипулирате, да го анализирате, да го кликате, активирате, пускате.
но може да той бъде и има на земята. приложение, което е за телефона, където реално може да правим различни настройки. Да, има си приложение, значи и X10 и лазера имат приложение. И това как работи? Слагаме телефона, който трябва да гледа мишените и си разставяме мишени. Тук може да сложим много мишени. Реално ние сме експериментирали с до 4 мишени, като камерата на телефона... Чакай да тръгнем така. Сега имаме един лазерен патрон. Тук имаме в комплекта, например, девятка и 223, така че това може да се прави с арка. Лазерен патрон, който се слага в патронника и който, когато иглата удари, той проектира лазер върху мишената. Благодарение на тия QR кодове, телефона ви чрез апликацията чете мишената и отчита къде е попаднал. Има за различни типове камери различни филтри, които се слагат на камерата, така че да не се лъже за отблясъци. Това е едното нещо. После в комплекта имаме едни малки поставки и реално мишената се закача по този начин и така в помещението може да си наредите различни мишени. Другото, което е, че има един вид пластелин, така че реално може да залепите мишена и където и да е по стената. Без да остават остатъци. Без да остават остатъци. И жената да се ядосва от остатъци от тикс от мишените. Да, лепите отлепете. Това е само за Dry Fire и тук вече имаме сигнал, имаме старт, имаме преноси, така че тук системата просто е малко усложнена. Може да я ползваме само за Wi-Fi и това ни дава така много дълбок анализ какво се е случило при дърпане на спусъка, на Double Action, на Single Action, време на реакции, последователни изстрели, може да се ползват такива пълнители, които са ресетващи и така нататък. Така че тук, особено за начинаещ, обратната връзка на това как дърпате спусъка, какво правите докато дърпате спусъка, колко дълго го дърпате, като го дърпате, как се движи пистолета, това всичкото излиза в едни криви, в едни диаграми и самата апликация може да ви даде накрая обратна връзка и да ви кажете, тук примерно много кълвете, тук много сте стегнал дясната ръка във време на изстрел, тук всеки път, примерно, като кликвате, много бързо кликвате и ви излиза от мишената и така нататък. Тя самата е доста сложна като апликация и дава много детайлна обратна връзка, нещо като, бих казал, виртуален треньор. Така че, с две думи, това са двете приложения и двата варианта на Mantis, които аз лично препоръчвам. Аз лично повече тренирах с X10-ката, елита, и определено видях неща, които иначе не ги виждам, защото тя регистрира много микродвижения по време на дърпането, по време на спускането. Така че това го препоръчвам особено за начинаещи, които не могат да имат вкъщи обратна връзка, докато правят суха. Аз като човек с по-малко опит, Ти какво ползва от мога да кажа от двата? X10, като честно казано не съм го имал вкъщи, нали, или на някакви сесии на стрелбището. Бях изложен на Mantis на различни изложения. Така. И това, което забелязах, примерно, което ми хареса на първото изложение, което бях, е ваденето от кобур. Там, естествено, на щанда на Mantis те имаха кобур, който е направен така, че да влиза X10 в него. И ти вадеше точна крива на движението на оръжието в цялата ти презентация. Дали правиш осморки, търсиме, нали, в идеалния вариант права линия, която да спре на точката, която която искаме да оцелим. И беше доста интересно, защото ти си мислиш, че правиш, нали, супер право движение към мишената и изведнъж се оказа, че движението е така през цялото време. Съответно имаш разни сътресения. Като почнаха да ми вадат анализите, момчетата, след като направихме, там имаше разни сценки бяха направили с нали, суха стрелба, естествено. Аз направо се хванах за главата. Толкова много статистики ти вади това нещо, че отнема действително време, докато почнеш да разбереш кои са важните за теб.
Затова мисля, че на по-новите модели, това беше преди години, може би по-стар, на по-новите са го направили сега, нали, от теб чух, че може да ти дава самото приложение, предложение какво правиш. Конкретна препоръка. Конкретна препоръка, да. Защото в по-старите им генерации ти просто виждаш, нали, едни криви, обаче аз какво разбирам от тия криви, знам ли дали е добре или не. Така че... Той сега в момента ги анализира и явно на това, което му е заложено в софтуера, казва ти какво правиш, ако ти не можеш да разбереш тая линия за какво служи. Другото, което ми обяснях, понеже аз нямах опит с, нали, не мисля, че LiveFire не съм правил с Mantis. В откат може да видиш какво правиш с хвата ти много добре, защото то ти рисува крива на оръжието, особено X10, когато е монтирано отпред на цевта. По време на отката. По време на отката. Да. Дали пистолета прекалено много подминава точката ти на прицелване, връщайки се от отката, което е болешка, при доста хора я има, което значи, нали, че трябва да преместим хвата си по такъв начин, че да го контрираме и да не му позволяваме да слиза надолу, защото ние винаги се чудим, особено в началото, нали, как да го спрем да отива нагоре. Някакси не фактурираме това, че трябва всъщност да го успокоиш и след това и да се върне на същата точка, на която се целил първия път, нали, при първия изстрел. И Мантиса също много помага за това, защото ти показва точни криви с какво е правила цевта ти в отката. Да. Аз между другото никога не съм стрелял с него и утре се надявам да му направим един такъв тест на живо. И даже ще се опитаме това нещо да видим дали може да го предадем на видео и да го прикачиме към този епизод. Мисля, че ще е супер полезно на хората да го видят. В апликацията на Mantis има също така много инструкционни видеа. Имат техни упражнения, имат си дрилове също така, имат предизвикателства, които може да изпълнявате. Тук особеното специално при лазера е, че трябва да попаднете на подходяща светлина. Да не е много ярка, да няма отблясъци, защото по някои от блясъците телефона може да ги възприеме като изстрели. Така че тук може, освен тия всички предимства, да отбележим един недостатък, че е чувствително към светлината, не трябва да има отвънка отблясъци, но това лесно трябва да е се контролирана светлината. Да. Добре, да скочим към камерите. Добре, за да направим въведението, нали, към камерите, това, което бих споменал, нали, че първо минахме през една изцяло пасивна система, която е AceVR. Там говорим само за сухи тренировки. Mantis върши работата и за сухи тренировки, както и за стрелбището. Съответно, нали, с своите плюсове, както и лимитации, но реално е много по-полезно и в двата сегмента. Сега идва момента до камерите и това да се снимаме, защото това е много важно. По време на тренировки, по време на състезания, сухи тренировки аз примерно не се снимам, но всеки път, когато се стреля, е хубаво да се снимаме. Защо? Защото така може да видим дали извършваме някакви движения, които са паразитни, може би не е нужно да бъдат там, или движения, които са излишни, реално можем да съкратим. И с Алекс от доста време си говорим това, че колкото повече ъгли имаш за заснемане, толкова повече информация можеш да вземеш, съответно толкова по-сериозен анализ можеш да направиш на това какво се е случило на дадената сцена или на дадената тренировка. Това, което достигнахме като така доста добра опция, е, че винаги, нали, абсолютно задължително да имаш някой зад теб, който да те снима с телефон. Това е най-лесното. В повечето случаи не сме сами на стрелбището, дори да сме сами, може да използваме триноги, да сложим телефона така, че да ни снима. Да ни снима, да. Да, защо? Защото тогава можеш да видиш абсолютно целите движения на цялото тяло, нали, какво правят краката, как влизаш в позиция, как тръгваш от позиция, оръжието как е подготвено преди да влезеш в позицията и така нататък. Много неща можем да видим от тях, които можем да работим в последствие, за да подобрим. Но доста неща и не виждаме, защото когато стреляме, в повечето случаи, със сигурност когато човек държи телефона е зад нас, но дори да сложим камерата пред нас на тринога, да кажем, с риск да я простреляме, което при нас не се е случило май, но аз знам за случаи, където има такива случаи. Пак не можем да видим абсолютно манипулациите на оръжието и там вече идват други типове камери, примерно екшен камери, които слагаме на главата, така може да виждаш реално ръцете ти, какво правят оръжието, какво прави, дали сме нацелили хубаво релоуда и така нататък.
Отскоро разбрахме и за камери, които реално могат да ни помагат и в прицелването, реално да ни показват там, къде точно сме се целили. Не просто общата насока, защото когато използвам екшен камера, ти можеш да хванеш общата насока на оръжието, но не и точно къде се е целило. И тук вече влиза третата система, която ще разгледаме, която може да ни помага за да станем по-добри и да ни дава повече информация за анализи. Това са камерите ShotCam. Камерите ShotCam аз мога да кажа лично, че използвам от няколко години, като до сега, ако трябва да бъда честен, въобще не бях направил връзката, че мога да ги използвам до преди 6 месеца, че мога да ги използвам и за спорт. Аз ги използвам доста успешно за лов, главно на прелетен дивеч, за панички, нали, скит, трап дисциплини, дори лов на гонки. Но наскоро разбрах всъщност, че те могат да бъдат и доста полезни за динамична стрелба, защото те реално, ShotCam камерите са направени точно за това. Те са направени за да снимат в динамични условия. Няма да свършат работа, ако се стрелят на някакви далечни мишени, камерата просто няма да може да я лови. Но на близки, в динамични условия може да ни покаже точно какво се е случвало с оръжието докато стреляме. Защо? Нека първо да покажем моделите. Това е ShotCam четвърта генерация. Това е стандартната камера. Камера, която се използва на карабини, на пушки, на гладкоцевни, PCC дори може да се закачи. Имат различни монтажи, които могат да го направят. А това е новия модел, който е мини, който е по-маничък и съответно вече може да бъде закачен дори и на пистолети. Сега, с лимитациите на това, че действително Phoenix Drake в момента е с 5-инчова цев и както виждате, точно е влезнало. Ако е по-къса цевта на пистолета, най-вероятно ще има затруднения. Трябва да се смени монтажа. Трябва да се смени с друг монтаж. С друг тип монтаж. Но това, което осъзнах е, че тези камери могат да ни помогнат много с също какво правим по време на стрелба, защото те заснемат в реално време, като после можем да си изкараме видеото, имаме опцията да избираме дали да е в забавен кадър, примерно на половин скорост или на пълна скорост, за да видим точно какво се е случвало. Тези камери не само снимат, а те проектират скала, така да го наречем, защото ти може да смениш между точки, кръстове, имат различни скали. Проектират тази скала, която ние дигитално можем да постреляме в кавички, налагайки скалата с, примерно в моя случай, с бързомера. Просто слагаме едната точка и другата точка да гледат в едно и също място, което се прави много лесно, защото през телефона, на лайв, поставяте оръжието да е неподвижно, прицелено в една мишена и просто слагате точката на камерата да отиде там, където оръжието е прицелено, става за секунди. И реално това е дигитална прострелка и тя не изисква патрони. Не изисква да се направи изстрел, да, просто реално да се поставяме двете точки. И в последствие мога да видя какво се случва по време на стрелба, примерно как се боря с отката, какво се случва, дали прекалено много натискам, също епизод, който ни го дава и Мантиса, с разликата само, че не виждаме графа, а реално виждаме какво е правило цевта или мерника на оръжието. Другото нещо, което е много важно, е транзиции. Само искам тук един въпрос. Да. Понеже преди малко го видяхме, че на тази камера реално ние сложихме червена точка, нали така? Да. Като сложихме червена точка, след това на видеото ние виждаме червената точка, която прави и така по мишената, нали? Да. Реално все едно гледам през бързомера ти, например. Да, мерната картина. Все едно съм снимал през бързомера, защото така. имам червена точка, имам мишена и червената точка съвпада с червената точка на бързомера. Точно така. Супер. Това е страхотно. Реално във видеото виждаме точно къде сме се целили. Друго полезно свойство на тези камери е това, че оперират само с един бутон и имат страхотно нещо, че работят на стендбай. Реално те записват нон-стоп и в момента, в който усети откат, запазва време, което ние сме избрали предварително, да кажем няколко секунди преди самия изстрел. Това е добре, защото в ловни ситуации, примерно, не знаем кога какво ще се случи, така че камерата нон-стоп си работи. В момента, в който се направи изстрел, тя започва да снима. В ситуации на тренировки също. Не е нужно да я щракнем точно преди записа да започне от оръжието, примерно в ниска готовност, снимайки земята и така нататък. Тя ще започне да снима от момента на първи изстрел, като спира, пак заложено от нас, примерно да кажем 15 секунди след последния изстрел, което значи, че тя може да снима една цяла сцена. Няма нужда да се накъсват различни видеа,
Ако имаме сцена, която трябва да направим 24 изстрела, тя може да снима абсолютно цялата сцена, какво е правило, къде е сочила цевта на оръжието. Ти си През избираш цялото колко време. секунди да започне Да. преди И колко първия след. изстрел и колко след. И всъщност тая камера има явно уникален софтуер, защото тя сама изтрива Да, това, което е ненужното и ти пази само нещата, за които си е програмирал. да. Което за мен беше, това ти елиминира всичкото резане, оформяне, чакай сега си избере този момент, този, тя реално ти я препрограмираш какво да запази в паметта и ти после имаш отделни клипчета. Да. Да. И другото, което е, че вади тези клипове в страхотна резолюция. Нали? Тук тя снима в 4К с 120 кадра в секунда, нали? Така прави и забавените кадри. До степен, в която, когато стреляме по панички, да кажем, можеш да видиш, когато забавиш кадъра на изваденото вече видео от камерата, можеш да видиш дори снопа съчми как лети към паничката. И буквално да видиш защо ти си пропуснал. Примерно, по-малко ти било предварението, по-голямо, снопа е попаднал под паничката. Което, нали, тези камери реално са създадени за това. Shotcam са създадени точно за помощници в стрелбата на скит и трап, в последствие лов. И сега вече виждаме, че всъщност имат и ползи в динамичните спортове за динамична стрелба. Аз използвах една камера такава на едно състезание по T-клас април месец, едни класифайери. И беше изключително полезно за мен. Ползвах я на R15 система 223. Беше изключително полезно за мен, защото там имаше един класифайер, който е с стрелба 10 изстрела на мишени, максимално бърза стрелба 10 изстрела на мишени, които бяха на, да не излъжа, 7, 15 и 25 метра, мисля, че беше. Което изисква от тебе, там имаш различни времеви квоти, които трябва да попаднеш, за да влезнеш в различни класове. И тази на 7 метра ти просто дигаш и почваш да помпаш. Общо взето ти нямаш време. Надяваш се всичко, нали, хват, стойка, държане на пушката да ти е максимално избистрено, така че след като хванеш една мерна картина, да можеш да дръпнеш 10 пъти максимално бързо с пусъка. Да. И всичко да попадне на едно и също място. Разчиташ на платформа. И не можеш да видиш в тази бързина, не можеш да видиш много къде е дори да видиш къде ти отива точката, ти нямаш време да направиш корекция. Да. Защото то всичко се случва много бързо. В случая, примерно, ако не се лъжа, мисля, че за около 2,4-2,5 секунди от старта успях да направя 10 изстрела, което аз не разбрах какво се случва, често казвам. И изцяло разчиташ на това, което си заложил преди това от тренировките, платформата, която си изградил. Но, когато видях вече в последствие на записа от камерата, видях, че прекалено много примерно съм натискал с дясното рамо и съответно виждах как тогава използвах скала кръстче. Виждах как кръстчето, вместо да скача нагоре, аз държах добре отката на оръжието, така че не отиваше нагоре, но отиваше наляво и леко надолу. В откат, което значи, че при всеки един изстрел аз реално пренатискам пушката и я връщам прекалено много надолу. Съответно, нали, това, тъй като мишената беше близо, не повлиянало на попадение, всички бяха в там алфа зоната, но ако е на по-далечната дистанция, да, това вече почва да отваря. И аз вече имам отправна точка и знам, въпреки че не съм осъзнал в самата стрелба за тези 2 секунди какво се е случило, аз вече имам отправна точка и знам, че прекалено много съм стискал пушката. Реално това на следващата още тренировка почнах да си играя с различни усилия на рамото, притискане в рамото, така че да не манипулирам аз пушката допълнително, повече отколкото трябва, нали? За да може тя да се връща и да траква всеки път на едно и също място, а не да отива там, където не трябва да отива. Това беше изключително полезно за мен в този си формат. Транзиции също между мишени, дали прекалено буташ транзицията, означава, че подминаваш мишената и после трябва да се върнеш към нея, или пък забавяш много рано и реално ти почти спираш преди мишената и после пък трябва да се забързаш, да отидеш в мишената. Да. Това са неща, които, да, като по-опитни вече можем да го хванем ние самите, но докато изградим този опит, за да може да усещаме тези неща, тук видеото абсолютно ти показва какво се случва. Виждаш какво ти е правила мерната картина през цялото време на движение. Полезни са тези камери също и за треньори. Те реално най-много се използват в скит и в трапа точно от състезатели или пък хора, които просто искат да средят панички, които искат да видят какво се случва, но и от техните треньори. Защото буквално след като паничката е заминала
и аз съм видял, че ти не си ударил, мога да изкарам видеото и да видя точно защо не си ударил. Както и в случая с динамичната стрелба, примерно при тебе, при твои ученици, ти можеш да видиш какво се случва с техния хват по време на стрелба. Къде се разваля, как се разваля на дублетите, защо нали, ние четем мишената, но много често, особено ако са по-наситени мишените, примерно някакъв по-тежък курс на стрелба, примерно 10 изстрела в една мишена, не е задължително да хванем кой точно е бил и какво точно се е случило. Докато тук, ако Докато тук пуснеш виждаш... Аз вече направо искам утре това да го пробвам, защото се замислям точно за тия малки донагласяния, които трябва да направим, за да минем на следващото ниво, и то са, как ти каза, преноса, точно къде ще намалиме, дали няма да подминем и да трябва да се връщаме. И реално всъщност точно тази камера, защото тя ти е на пистолета, в нашия случай, или ти е на карабината, тя реално честно, без никакви колебания ти показва какво се случва с пистолета. Абсолютно. Да. И другото, което е, тя не е прекалено тежка. Нали, все пак не слагаме огромна тежест отпред. Тежи 130 грама плюс-минус, което общо взето е един фенер. Нали, както знаем сега в тактикал средите, много фенери се слагат на пистолети, особено такива пълноразмерни. Това е все едно слагаме един Surefire X300 отпред. Така че няма да ни повреди толкова много стрелбата с това, че слагаме нещо прекалено тежко отпред, тъй като ние вече сме свикнали до някаква степен да имаме фенер, да кажем, на пистолета. Аз се замислям тук за кобур кайдексов или някакъв друг полимерен с фенер, това ще влезе. Дали би влезло и в някои от спид машините, трябва да се пробва, но даже и да се ползва така за стартове от маса, това пак е много хубав индикатор чисто за какво се случва по време на стрелба. Откат, преноси, даже ако някой човек не е убеден къде държи пистолета, когато тича, дали е перпендикулярно реално към бекстопа, дали гледа постоянно, пак камерата може да му каже. Или преминаваме брустера. Или преминаване има при състезания, има състезания, където изрично упоменават, нали, че оръжието, цевта на оръжието не трябва да преминава височината на брустера, няма значение дали стреляме или не. Така че това може да ни помага, защото ни дава буквално гледна точка на цевта. Къде гледа цевта. Страхотно. Да, отчитаме го като минус, действително, че няма как да влезне в повечето кобури. Не мисля, така като и гледам профил, не мисля, че ще влезе в вече готови кобури за някакви типове фенери, но тя си има своята употреба точно в това, което Алекс спомена. А и според мен най-главната употреба, ти можеш като треньор, нали, да използваш като още една точка за анализ на твоите ученици, но повече бих я виждал да се използва в IPSC, примерно в PCC или в Rifle категориите. Защото там тя може да стои на пушката, не е толкова тежка, че тя може да се там и по време на състезание. И по време на цялото състезание. Ти можеш да се заснемеш абсолютно цялото състезание, да видиш какво си правил. На PCC особено е много бързо. Да. Много често не си разбрал кога имаш лошо попадение, кога имаш делта, кога имаш мис. Да. Например, Тошко е мега бърз. Да. И според мен той не вижда кога прави мисове. Защото иначе нямаше да ги прави. Да. Тошко, това е с едно намигване, разбира се. Така че това може да... Реално истината му е в дългото. Нали, то затова е направено за дълго оръжие, било то нарезно или гладкоцевно. Но има и някаква лимитирана употреба в пистолетите, за да виждаме какво се случва все пак. Добре. Това е камера на пистолета или на карабината или на шотгъна. И... Като тя си идви с различни монтажи. Това, което не споменах. Какво има? Пикатини? В случая тази е с монтаж за рейл, което значи за уивър и пикатини. Има монтажи, този за 20 калибър, но този работи, тествали сме го, работи от 12 калибър до карабина. Но се хваща за цевта. На арката, като имаш пикатини, използваш и това нещо, което е за пистолета. С рейл монтажа го хващаш на всякакъв тип уивър или пикатини база, което за нас е по-използваното в динамичните спортове. Докато ако ще стреляме по панички или ще я носим на лов или по други там тематики, тогава може да закачим директно на цевта, тя идва с различни типове монтажи. Супер, добре. Сега за да допълним картината, значи тук имаме погледа от пистолета и сега ни трябва съответно другия поглед, който е от шутъра. И тук сме избрали нещо, което е така вече доста масово.
Това е Instata 360, Go 3S, мисля, че не е най-последната, вече има по-нови. Може би вече да излезе на нещо ново. Да, значи тази камерка нас лично много ни харесва, защото има супер хубава резолюция. Поставя се, реално вижте, тя има една конзола майка, която има екран. Може да се отваря и реално да се гледа. Реално може да се снима и с конзолата, ако сте някъде на туризъм, като има батерия на конзолата майка и има батерия на самия под. Той се поставя на шапката отгоре на един клипс. Някои го поставят така отгоре, някои съм виждал, че го поставят и отдолу, ако не им пречи на визията или козирката е по-нагоре. Така че това са за мен двете опции. Мисля, че има някои, които са си го поставили и тук съм виждал. Има една магнит. приставка. Да, зависи от приложението. Ние най-често в нашата страва я ползваме на козирката. Какво тук е хубаво? Тя е супер малка, супер лека. Не пречи. Има супер картина. Което е голям плюс, Да, защото че не се всички сме снимали преди време с големите GoPro-та и така нататък на каската, на козирката на шапката, което не е най-идеалното, нали, защото когато тичаш, тази тежест почва да пружинира върху ти я усещаш на главата, да. Докато това не се усеща въобще. Да. Тази нещо, което ми харесва, че е много интуитивна. Ако седи така, ти само с лявата ръка с един клик я пускаш и тя стартира и съответно после издава специфичен сигнал, че е пусната и с още един плюс се спира и много интуитивно за ползване. Много бързо се свиква. Супер картина. За какво я ползваме? Ползваме я като една добавка за това, ако някой не снима с телефон. Аз след това лично с тази камера анализирам какво е правил пистолета, кога е пристигал на мишената, какво ми е правила главата, дали съм се завъртял заедно с пистолета или първо съм завъртял главата и пистолета е следвал, дали съм гледал местата, на където трябва да отида на специфична точка на сцената, или примерно си гледам пистолета докато презареждам, или ми е останал погледа на последната мишена, пък вече се движа. Така че тук анализа е къде гледате, какво се случва, как правите манипулацията, може да се вижда много отчетливо ръцете до тук и да се вижда смените напълнител, дали го правите много ниско. Хубав анализ е какво се случва с оръжието спрямо гледната ви точка, дали някъде не сте чупил ъгъл. Реално може да се ползва при начинаещи по тренировки, когато тренират по сцени. За какво друго? На последното състезание аз лично имах 2 миса и впоследствие, като гледах видеята, виждах, че поне на единия отзад се вижда, че зад мишената и двата куршума влизат в една и съща дупка и от едно и също място пръска пръс отзад на самия бърн, на бруствера. И съжалих, че на него не ползвах тази камера, защото тя щеше да ми покаже и от първо лице дали съм прав или не. Така че на по-близки мишени, когато се зумне с резолюцията, която дава, какво имахме тук? 4К? 4К мисля, че си имаш. 4К, с тази резолюция вие си виждате дупките по мишените. Аз съм си зумвал специално да виждам дупките по мишените на всеки изстрел. Така че тук е един много хубав анализ. Нали? Трудно ще е най-вероятно да спориш с съдята, ама виж тук аз видях на това видео. То не се и приема видеото като доказателство, но по-скоро за ваше лично успокоение. убеждение или успокоение. Какво точно се е случило. Така че тази камерка има само плюсове. За мен е единствен недостатък, но той е свързан с обема и с теглото е, че ако искаме да снимаме едно цяло състезание от примерно 12 сцени за целия ден, в един момент ще ви изпищи, че батерията й намалява и ще трябва да я върнете на платформата и на майката, за да се зарежда известно време, после пак да я сложите, но това може да се случва през сцените. Просто малкият размер явно е свързан с малка батерия. Това е нещото, което за анализ какво сте правили от първо лице, гледайки на състезанието, е също супер полезно. Така че в комбинация с тази камера, която е по-скоро за тренировки или за дългите оръжия за състезание, това са двете неща, които ги препоръчваме като камера. Съответно, поглед от пистолета и поглед от главата на шутъра. И ако се добави вече едно видео от телефон,
картината става пълна. Така че повечето анализ, повечето гледни точки определено дават и повече прогрес. Абсолютно. Ако може да го анализираме. Да, в заключение може да кажем, нали, че преминахме днес през различни системи, които започнаха от абсолютно пасивното, нали, суха тренировка в къщи, към системи, които могат да ни помагат на стълбището, давайки ни повече анализ. И най-важното е заснемането. Докато стреляме на стрелбището, да има максимално много ъгли на заснемане, така че да може да получим максимално много информация какво правим ние, какво прави оръжието, как се движим и така нататък. Затова, ако трябва да по някакъв начин да ги сегментираме, нали, заснемането е най-важното. За служител на стрелбището ли се трябва да се снимате. Това не го правим от себичност или его и така нататък. Това го правим изцяло, за да можем после да гледаме за финните малки грешки, които с времето стават все по-финни и по-малки. Нали, в началото правиме големи грешки, но след това ги изчистваме. И колкото по-финни и малки стават, толкова трябва да се заглеждаме реално в тези видеа, да видим дори и най-малките паразитни движения. Аз, примерно, като шега мога да кажа, че като се върна от състезания, в повечето случаи, нали, след целия уморителен ден, така нататък, прибирам се вкъщи, душче, прибирам оборудването и сядам за половин час да гледам видеа. Което си е релаксация. Което си е релаксация, да изчистим малко съзнанието и да погледнем какво се случва. И малко те връща, като още един път да го преживееш този момент, така че има докато още ти е прясно. Докато още ти е прясно. И в този момент идва жена ми и казва: толкова много ли се обичаш, че се гледаш, и то се гледаш, тя идва, нали? Аз точно гледам кадър по кадър на някои места, нали, за да видя. Къде как си мръднал точно, нали, скролваш ги набавно. Да. Цял ден стреляш сега и тук, нали, да стреляш, но така е, реално не го правим. И аз го правя това нещо и скролвам точно бавно да видя къде точно това движение, дали е правилно, ама тук могло да бъде по друг начин, тук си се забавил. Това вече вродения аутизъм, който имаме с насока стрелба, нали, от там идват тези неща, защото когато искаш да се подобриш в каквото и да, ти трябва да си силно аналитичен. И да си готов да правиш промени. Да, естествено. Да. Базирано на анализа, ако седиме и си кажем, не, сега това ми е комфортно, това ми е добре и не взимаме под предвид никое от обратните връзки, което някои от тия инструменти ни дават, ще останем на едно ниво. Да. Има една стигма, която всъщност не знам кой я е казал, но звучи така. Когато спреш да вървиш напред, почваш да вървиш назад. Няма такова нещо, като да си на едно място в този живот. Да, няма застой. Каквото и да правиш. Така че всичките тези неща ще ни помагат, за да вървим напред. Защото ако не се подобряваме, то реално ние почваме да регресираме. Да. Спиралата може да върви или нагоре, или надолу. Да. Никой от тези помагала, нека така ги наречеме, няма да замести класическия dry fire, за който е таймер пистолет и собствения колан с кобур, без живи патрони, разбира се, в същата стая. Така че те са по-скоро допълващи. Препоръчваме ги изключително много системите за dry fire, особено начинаещи, които не могат някой от страни да им даде обратна връзка, защото са сами или по-скоро, защото нямат треньор. В този случай един по-старши стрелец, по-голям опит или един треньор е силно препоръчителен в началото. Така че те по-скоро го допълват, те по-скоро дават повече обратна връзка, но не заместват класическия dry fire, който е само с вашия пистолет. Тук по-скоро за мен надграждаме системата на сухи тренировки и на живи тренировки и това ни помага да минем на следващото ниво. Така че всичко е полезно и трябва да се прави от всичко, до което може да имате достъп. Ако може да ги имате и четирите, страхотно, имайте ги и ги ползвайте в някакъв режим с някаква дисциплина, един път, два пъти на седмица, примерно ACE, с камерата, всяка жива тренировка, докато не установите, че в откат оръжието прави всичко както трябва. На всяко състезание, ако може, се снимайте, не като мене на последното не се снимате и камерата ми остана в рейнджбега. И така. Но като цяло, действително, да, dry fire с времето, когато вече всички тези системи са помощни, особено за начинаещи,
С времето вече, когато придобиеш опита и можеш сам да си отчиташ, да имаш отчетност на изстрели или пък на драйфайра, на мерна картина, какво се случва, тогава почваш да смаляваш вече нещата, които ти трябват, като дори може да споменем накрая, като завърши, какво правим, примерно, като ходим на състезания, които са някъде, нали, не си вкъщи преди да отидеш на състезанието, по разни хотелски стаи, как се прави драйфайр с ключета, с лепенки по стената. Така че драйфайра може да бъде абсолютно минималистичен, без никакво оборудване, буквално с ключовете за светлина в стаята, примерно. Така че това със сигурност тези системи не изключват този стандартен драйфайр, но определено помагат много за начинаещ стрелец, докато успее да изгради опита, за да може да има отчетност на действията си по време на драйфайр, както и по време на лайфайр. Подкрепям за ръце. И нещо последно, когато правите какъвто и да е драйфайр, просто закарайте патроните, истинските патрони в другата стая. И винаги проверявайте, safety first, винаги проверявайте дали сте без пълнител или дали пистолета е празен. Страхотно. Мен много ми харесва този обзор и много ми харесват всички тия продукти. И се надявам да направим едни страхотни видеа са и на живо с тях. И аз също. Вече се сърбат ръцете, знам. Благодаря ти за подкрепата и за вещите съвети. И аз благодаря за гостуването. Много приятен разговор се получи. Малко дълъг, но надявам се ползотворен. Надявам се да сте го гледали на един път, но ако не и на два пъти е окей. И до тогава тренирайте сериозно. Чао. Чао.